Здравей! Казвам се Моника и съм коуч по работа в Trix от Instichecks. Или по-добре казано, цифровата версия на Моника. Често ли си у дома при хора? Ти знаеш, че животните често са част от семейството. Обикновено не е проблем и може би е най-добрата част от деня. Но понякога животното може да реагира неочаквано или дори да бъде агресивно. Често клиентът знае дали животното е опасно. В такъв случай те често държат животното в отделно помещение. Ако не е така, с удоволствие ще ти дадем тези съвети. Съвет Арно – следи езика на тялото им. Животните основно комуникират чрез езика на тялото. Научи се да разпознаваш сигналите за агресия възможно най-рано. Помисли за повдигнати устни, трепереща опашка, сгънати уши или ръмжене. Ако видиш тези сигнали, бъди много внимателен. Съвет 2. Бъди спокоен. Както при хората, животните усещат твоя страх. Остани спокоен и показвай увереност. Спокойният тон, ниският глас и плавните движения могат да помогнат на животното да се отпусне. Отнасяй се с животното така, както искаш да се отнасят с теб. Съвет 3. Осигури място. Винаги осигурявай достатъчно място на животното. Не стой твърде близо и никога не пречи на животното или на себе си. Уверете се, че можете да се оттеглите на спокойно място. Ако трябва да бягате, направете го спокойно. Съвет 4. Не гледайте в очите. Гледането в очите може да изглежда заплашително за животното и да влоши ситуацията. Гледайте челото или носа на животното и, ако е възможно, погледнете настрани. Съвет 5. Направете преграда. Използвайте нещо между вас и животното, за да се дистанцирате. Съвет 6. Не се движете бързо. Неочаквани движения могат да стреснат животното. Съвет 7. Направете се по-малко страшни. Когато сте с животно, клякайте, а не се навеждайте. Това ви прави по-малко заплашителни и по-малко големи. Съвет 8. Разсейване. Опитайте се да привлечете вниманието на животното с играчка, кокъл или лакомство. Това е начин да намалите стреса. Съвет 9. Попитайте за команди. Попитайте собственика какви команди знае животното, например седни, стой или легни. Това ще ти помогне да реагираш бързо в трудна ситуация. Съвет 10. Помощ. Ако ситуацията се влоши или животното е наранено, веднага поискайте помощ. Ако е нужно, свържете се с ветеринар. Наблюдавайте животното и запишете, когато е възбудено. Ще разпознаете модели. Съобщавайте за агресивно поведение на животно на вашия офис или довереното лице. Безопасността е важна. Анонимно. Използвайте QR кода зад мен. До скоро!